Ще караме ли да ева? Мари де, давай! Аматьор! Кое аматьор гледа оригинално мятане? Oh,
си, момче! Я махите долу! Ще бутаме ли, колеги? А? Бутай! Давай, давай, натам! Натам, бе, натам! Ай, ще излезеш се някъде! Бутай, бутай, бутай! Стегни! Стегни! Ево го пак го! Yeah.
Слага си, слага си.
imam ovako butane. Ты сейчас тут когда еще мина? А? Снимай хуво! Е леко моторче. Бутна го два пъти и излезе. Ето 20 кг мотор. Дръжи обороти. Yeah.
Се пази. Тук карай по валата, ще е по-добре, мисля. А, ако мога да си. Ама там е лошо, иначе на завойката имаш един камък. Иначе по... Ще го привариш, а няма. Чакай! Трябва тук само малко засилка трябва.